44 глава. Вендетата. Откъде желаете да започна разказа си, господин графе? Запита Бертучо. Откъдето искате, каза Монте Кристо, тъй като аз не знам още нищо. Мислех все пак, че господин абат Бозони е казал на ваше превъзходителство. Да, сигурно ми е казал някои дребни неща, но тогава минаха 7-8 години и съм забравил всичко. В такъв случай мога, без да се страхувам, че ще отекча ваше превъзходителство. Карайте, господин Бертучо, карайте. Все едно, че чета вечерен вестник. Случката е от 1815 година. О, промълви Монте Кристо, не е вчерашна работа. Не, господин графе, но въпреки това и най-малките подробности са така ясни в паметта ми, сякаш е било вчера. Аз имах брат, по-голям от мен, който служеше в императорската армия. Стигнал бе до чин лейтенант в един полк, съставен изключително от корсиканци. Този брат беше и мой единствен приятел. Останали бяхме сираци, аз 5 годишен, той 18 годишен. Отгледал ме бе като син. През 1814 година, когато се върнаха бурбоните, се бе оженил. Когато императорът се върна от остров Елба, брат ми постъпи отново във войската и след като го бяха ранили леко при Ватерло, се бе отеглил заедно с войските от Ватлуара. Но вие ми разправяте историята на 100-те дни, господин Бертучо, прекъсна го графът, а тя ми е вече разказана, доколкото ми е известно. Извинете, ваше превъзходителство, тези предварителни подробности са необходими, а пък и вие обещахте да ме изслушате търпеливо. Карайте, карайте, държа на думата си. Един ден получихме писмо. Трябва да ви кажа, че живеехме в селцето Руляно, в самия край на Корсиканския нос. Писмото беше от брат ми. Съобщаваше ни, че войската е била разпусната и той се връща през Шаторо, Пюи и Ним. Молеше ме, ако имам някоя пара, да му я пратя в Ним у един познат гостилничар, с когото поддържаха връзки. За контрабанда, каза Монте Кристо. Е, господин графе, трябва да се живее. Разбира се, продължавайте. Много обичах брата си, както вече казах на ваше превъзходителство, затова вместо да пращам парите, реших да му ги занеса лично. Имах около 1000 франка. Оставих 500 на снаха ми Асунта, взех останалите 500 и заминах за ним. Лесно беше. Имах си лодка, имах и да пренасям товар по море, всичко улесняваше намерението ми. Но след като натоварих стоката, се яви противен вятър, така че цели 4-5 дни не можахме да навлезем в устието на Рона. Най-после сполучихме. Стигнахме до Арл, оставих лодката между Белгард и Бокер и тръгнах за ним. Наближаваме, нали? Да, господин графе, прощавайте, но ваше превъзходителство скоро ще разбере, че казвам само най-необходимото. Беше тъкмо по времето на прочутите кланета в Южна Франция. Имаше 2-3 разбойници, именувани Трестайон, Трюфеми и Графан, които колеха по улиците всеки заподозрят в бонапартизъм. Господин графът сигурно е чувал за тия убийства. Много малко, по това време бях много далеко от Франция. Продължавайте. Когато влизаше в Ним, човек буквално газеше в кръв. На всяка крачка се виждаха трупове, организирани в шайки, убийците колеха, грабеха и палеха. Изтръпнах, като видях това клане. Не за себе си, защото аз, простият корсикански рибар, нямаше от какво да се страхувам. Напротив, ония времена бяха добри за нас, контрабандистите. Страхувах се за брата си, императорския офицер, който се връщаше от луарската армия в униформа с епулети и следователно беше изложен явно на опасност. Изтичах до нашия гостилничар.
Предчувствията не бяха ме излъгали. Брат ми пристигнал в Ним предния ден и бил убит пред вратата на дома, където отивал да потърси гостоприемство. Направих всичко възможно да узная кои са убийците, но никой не искаше да ми каже имената им, защото хората се бояха. Сетих се тогава за прочутото френско правосъдие, което нямаше от какво да се страхува, и се явих при кралския прокурор. И този прокурор се казваше Вилфор, запита нехайно Монте Кристо. Да, ваше превъзходителство, идваше от Марсилия, където бил заместник прокурор, повишили го заради усърдието му. Казваха, че бил от първите предупредили правителството за заминаването от остров Елба. И така, прекъсна го Монте Кристо, вие се явихте при него. Господине, казах, брат ми е бил убит вчера на улицата в Ним, не зная от кого. Но ваша длъжност е да знаете. Вие сте тук шеф на правосъдието, а правосъдието е длъжно да отмъсти за уния, които не е съумяло да защити. Какъв беше брат ви? Попита кралският прокурор. Лейтенант от корсиканската дружина. Значи войник на узурпатора. Войник от френската армия. Добре, възрази прокурорът. Вадил е меч и от меч е умрял. Имате грешка, господин прокурор, убите с кама. Какво искате от мен? Попита представителят на правосъдието. Казах ви вече, искам да отмъстите за него. Кому? На убийците му. Откъде да ги знае кои са? Ще наредите да ги издирят. Защо? Вашият брат навярно се е скарал с някого и се е дуелирал. Всички бивши офицери са склонни към изстъпления, които им се разрешаваха при империята, но сега свършват зле за тях. А нашите, южняците, не обичат нито военните, нито изстъпленията. Господин прокурор, отвърнах аз, не ви моля заради себе си. Аз ще го оплаквам или ще отмъстя. В това мога да ви уверя. Но нещастният ми брат има съпруга. Ако се случи някакво нещастие и с мен, тази клетница ще умре от глад, защото само брат ми я издържаше. Издействайте и една пенсийка. Всяка революция носи крушение, отвърна господин Дьо Вилфор. Брат ви е станал за жалост жертва на сегашната, но правителството не дължи нищо на семейството му. Ако започнахме да съдим всички изстъпления, вършени срещу привържениците на краля от привържениците на узурпатора, когато бяха на власт, брат ви навярно щеше да бъде осъден на смърт. Станало е нещо съвсем естествено. Такъв е законът на отплатата. Как, господине, извиках аз? Възможно ли е да говорите така, вие, един магистрат? Всички корсиканци са наистина луди, отговори господин Дьо Вилфор, и все още вярват, че съотечественикът им е император. Забравили сте датите, драги. Такова нещо можехте да ми кажете преди 2 месеца. Не се вече късно. Затова си вървете, а пък ако не си отидете, ще наредя да ви изгонят. Погледах малко, за да разбера дали можех да се надявам на успех, ако го помоля пак. Но този човек беше от камък. Приближих се към него. Добре, казах му полугласно, щом познавате корсиканците, трябва да знаете, че те държат на думата си. Намирате, че е било правилно да убият брат ми, който беше бунапартист, защото вие сам сте роялист. Аз съм също бунапартист и ви заявявам само едно нещо. Ще ви убия. От сега нататък ви обявявам вендета. Внимавайте и се пазете, защото озовем ли се лице с лице, знайте, че е ударил последният ви час. С тия думи, още преди той да се опомни от изненадата си, отворих вратата и избягах. О, каза Монте Кристо, нима сте способен на подобни постъпки, господин Бертучо? Вие, човекът с такава почтенна външност и при това към един кралски прокурор, как не ви е срам? А знаеше ли той поне какво значи думата вендета? Много добре знаеше,
защото от тогава не излезе никога сам. Заключи се у дома си, нареди да ме търсят навред. За щастие се бях укрил така добре, та не можа да ме намери. Тогава се оплаши да стои по-дълго в ним и поиска да го преместят. Понеже беше наистина влиятелен, получи назначение във Версай, но както знаете, за корсиканец, който се е заклел да отмъсти на врага си, разстояния не съществуват. И колкото бързо и да пътуваше прокурорската кола, никога не ме изпреварваше с повече от половин ден път, а при това аз я следвах пеша. Не беше мъчно да го убия. 100 пъти бих намерил удобен случай за това, но трябваше да го убия без да ме открият, а най-вече без да ме заловят. Защото от сега нататък аз не принадлежах на себе си. Трябваше да закрилям и храня снаха си. 3 месеца дебнех господин Дьовилфор. 3 месеца той не направи една стъпка, не извърши нещо, не излезе да се разходи, без да бъде проследен от мен. Най-после открих, че идва тайно в Утьой. Издебнах го и видях, че влиза в тази къща, където сме сега. Само че, вместо да влиза като всички през главния вход от към улицата, идваше било на кон, било с кола, оставяше колата или коня в гостилницата и влизаше през ейоная вратичка. Монте Кристо кимна, за да потвърди, че съзира в тъмнината входа, посочен от Бертучо. Нямаше защо да стоя вече във Версай. Настаних се в Утьой и събрах сведения. Ако исках да го спипам, тук именно трябваше да устроя засадата. Както вратарят вече каза на ваше превъзходителство, къщата принадлежеше на господин Дьосен Меран, тъст на Вилфор. Господин Дьосен Меран живееше в Марсилия, така че тази вила му беше ненужна. И хората разправяха, че е дал под наем на някаква млада вдовица, позната само с името баронесата. И наистина, като надничах една вечер над зида, видях една хубава млада жена да се разхожда сама в градината, към която не гледаше нито един чуж прозорец. Тя се взираше често към вратичката и аз разбрах, че тази вечер чака господин Дьовилфор. Когато наближи до толкова, та да мога да различа в тъмното чертите, и видях, че беше млада, хубава, 18-19 годишна, висока и руса. Беше по пенюар, без корсет, да можех да забележа, че е бременна, и то в доста напреднала бременност. След няколко минути вратичката се отвори, един мъж влезе, жената изтича, доколкото можеше, за да го посрещне, прегърнаха се, целунаха се нежно и влязаха заедно в къщата. Мъжът беше господин Дьовилфор. Прецених, че като излезе, особено ако излезе през нощта, ще трябва да прекуси съвсем сам градината от край до край. А научихте ли по-късно името на жената? Попита графът. Не, ваше превъзходителство, отговори Бертучо. Ей, сега ще видите, че нямах време да го науча. Продължавайте. В оная вечер, започна Бертучо, бих могъл, може би, да убия кралския прокурор, но не познавах още подробно градината. Страхувах се, че може да не го убия изведнъж и ако някой дотича при виковете му, да не мога да избягам. Отложих делото за следващата среща и за да не пропусна нищо, наех една стаичка, която гледаше към улицата, срещу зида на градината. След 3 дни, към 7 часа вечерта, от къщата излезе прислужник на кон и препусна по шосето за Север. Предположих, че отива към Версай. Не се мамех. След 3 часа човекът се върна, потънал в прах, изпълнил бе поръчението. 10 минути по-късно друг мъж, един загърнат в плащ пешеходец, отвори вратичката към градината и веднага я затвори. Побързах да сляза. Макар, че не бях видял лицето на Вилфор, по разтоптяването на сърцето си познах, че е той. Пресякох улицата
и се качих на камъка в ъгъла на зида, откъдето бях надникнал първия път в градината. Този път не се задоволих само да гледам, а измъкнах от чоба ножа си, проверих наточен ли е върхът му и скочих през зида. Първата ми грижа беше да изтичам до вратичката. Мъжът бе оставил ключа отвътре, като го бе превъртял два пъти. Нищо нямаше да ми попречи да избягам оттам. Започнах да оглеждам мястото. Градината беше правоъгълна, посредата с морава от ситен райграс, а в ъглите на муравата растяха листнати дървета и есенни цветя. За да отида от къщата до вратичката или от вратичката до къщата и на влизане и на излизане, господин Дьо Вилфор трябваше непременно да мине покрай един от тия гасталаци. Беше краят на септември. Духаше силен вятър, бледа луна, запулвана всеки миг от тежки облаци, които се носеха бързо по небето, осветяваше пясъка по пътеките към къщата, но не проникваше в храстите, където човек можеше да се скрие без страх, че може да го забележат. Скрих се в най-близкия до пътеката, откъдето трябваше да мине Вилфор. Едва се бях свил там, когато ми се стори, че сред поривите на вятъра, огъваш клоните над челото ми, чувам стенания. Но както знаете, или по-точно както не знаете, господин графе, на този, който очаква момента да извърши убийство, все му се счуват глухи писъци наоколо. Минаха два часа, през което време на няколко пъти ми се стори да чувам все тия стенания. Удари полунощ. Последният зловещ звук още не бе заглъхнал, когато зърнах светлинка по прозорците на тайната стълба, откъдето слязахме преди малко. Вратата се отвори и мъжът със плаща излезе. Настъпваше страшната минута, но аз се бях подготвил толкова време за нея, да не се огънах. Извадих ножа, отворих го и зачаках. Човекът с плаща идваше право срещу мен и както приближаваше в откритото пространство, стори ми се, че държи оръжие в дясната си ръка. Оплаших се не от борбата, а от това, че може и да не сполуча. Когато дойде само на няколко стъпки от мен, разбрах, че това, което бях взел за оръжие, беше чисто и просто лопата. Не бях отгаднал още защо господин Вилфор бе взел лопата, когато той се спря на самия ръб на храсталака, огледа се и започна да копае. Едва тогава забелязах, че носеше нещо под плаща и го остави на земята, за да работи по-свободно. Признавам, че в този миг в омразата ми се вмъкна и малко любопитство. Исках да видя какво ще прави Вилфор. Останах неподвижен, притаил дъх и зачаках. Хрумна ми нещо, което се потвърди, когато видях, че кралският прокурор извади изпод плаща си едно съндъче, дълго 2 стъпки и широко 7-8 пръста. Оставих го да положи съндъчето в изровения трап, го затрупа, а след това и да утъпче с нозе тази прясно изкопана пръс, за да заличи следите от нощното си дело. Тогава се нахвърлих върху него, забих ножа в гърдите му и казах: «Аз съм Джовани Бертучо. Твоята смърт е за брат ми, съкровището ти за вдовицата му. Както виждаш, отмъщението ми е по-пълно, отколкото съм се надявал». Не знам дали чу тия думи, не вярвам, защото падна, без да издаде глас. Усетих как топлата му кръв бликна и изпръска ръцете и лицето ми. Но аз бях опиянен, бях обезумял. Вместо да ме опари, тази кръв ме разхлаждаше. В един миг изрових с лопатата съндъчето, после, за да не се разбере, че съм го взел, запълних трапа, захвърлих лопатата през зида и изхвъркнах през вратата, която заключих отвън и взех ключа. «Добре», каза Монте Кристо, «както разбирам, убийство с грабеж». «Не, ваше превъзходителство», отвърна Бертучо, «вендета с връщане на ограбеното». «Голяма ли беше поне сумата?» «Не бяха пари». «О, да, спомням си», кимна Монте Кристо,
бяхте ми говорили сякаш за някакво дете. Точно така, ваше превъзходителство, изтичах до реката, седнах върху насипа и за да видя по-скоро какво има в съндъчето, щупих ключалката с ножа си. В тънка батистена пелена беше увито новородено дете. Синьо-червеното му лице и посинели ръце показваха, че умряло от задушаване поради навитите около шията му естествени връзки от майчината утроба. Но понеже не беше още истинало, аз не посмях да го хвърлях в реката, която течеше в нозете ми. След миг наистина усетих лекичко топтене в областта на сърцето, удвих пълбния кордон, стегнал шията му и понеже бях едно време болногледач в болницата в Бастия, направих това, което би направил всеки лекар при подобни обстоятелства. Вдъхнах смело въздух през устата му и след четвърт час нечувани усилия, то почна да диша и дори изплака. А пък аз извиках от радост. Господ не ме е прокълнал, казах си, щом позволи да спася един живот вместо този, който отнех. И какво направихте с това дете? Попита Монте Кристо. То е било доста неудобен товар за човек, който трябва да бяга. Нито за миг не помислих да го задържа. Знаех, че в Париж има приют за тия нещастничета. Когато минах през бариерата, казах, че съм намерил детето на пътя и запитах за приюта. Съндъчето беше доказателство. Батистените пелени сочеха, че детето е на заможни родители. Кръвта по мен можеше да се сметне, че е от детето. Никой не ме разпита. Посочиха ми как да стигна до приюта, който се намирал в края на улица Анфер, и след като разкъсах пелената на две по такъв начин, щото едната буква на нея да остане с детето, а другата у мен, оставих товара си в приемателното шкафче пред входа, позваних и офейках колкото ми крака държат. След 15 дни се върнах в Руляно и казах на Асунта: «Утеши се, сестро, Израил е мъртъв», но отмъстих за него. Тя поиска да й обясня тези думи и аз си разказах станалото. «Джовани», рече Асунта, «трябвало е да донесеш детето. Щяхме да му бъдем родители вместо уния, които е изгубило. Щяхме да го наречем Бенедето», това означава благословено на италиански, «и за това добро дело Господ щеше наистина да ни благослови». Вместо да отговоря, аз си дадох половината пелена, с която смятах да изискам детето, ако позабогатеем. «А какви букви имаше на пелената?» попита Монте Кристо. «Едно Х и едно Н с баронска корона над тях. Бог да ми прости, но вие си служите сякаш с понятие от благородническите гербове, господин Бертучо. Къде дявол да ви вземе сте учили хералдика?» «На служба при вас, господин графе, където човек научава всичко». «Продължавайте. Любопитен съм да узная две неща». «Кои, господарю?» «Какво е станало с момченцето? Казали ми бяхте, че е момченце, нали, господин Бертучо?» «Не, ваше превъзходителство, не си припомням да съм казвал такова нещо». «О, така ми се е счул, заблудил съм се». «Не, не сте се заблудили, защото детето беше наистина момче. Но ваше превъзходителство каза, че иска да узнае две неща. Кое е второто?» «Второто е престъплението, в което сте били обвинени, когато сте поискали изповедник. И поради това искане абат Бозони ви видял в затвора в Ним». «Този разказ ще бъде, може би, доста дълъг, ваше превъзходителство». «Няма значение. Часът е едва 10. Вие знаете, че аз не мога да спя, а предполагам, че и вие нямате голямо желание да си легнете». Бертучо се поклони и продължи да разказва. «Отчасти, за да прогоня спомените, които не ме напускаха, отчасти, за да издържам снаха си, аз се залових усърдно за контрабандата, станала по-лесна поради отпадането на законността, което съпътства всяка революция.
Южното крайбрежие особено беше много зле охранявано поради постоянните бунтове, избухващи ту в Авиньон, ту в Ним, ту в Юзес. Възползвахме се от това установено от властите примирие, за да завържем връзки с цялото крайбрежие. След убийството на брата ми на улицата в Ним, не исках вече да се върна в този град. А гостилничарят, с когото вършехме работа, като видя, че не искаме да отиваме в града, почна сам да ни търси и откри по пътя от Белгард за Бокер, клон от предприятието си, който нарече Пондюгар. По този начин при Егморт, Мартик и Бук имахме десетина склада, където оставяхме стоката си и в случай на нужда се криехме от митничарите и стражарите. От контрабанда се печели много, стига да се върши разумно и от як човек. Но аз живеех из планините, защото сега имах двойно основание да се страхувам от стражари и митничари, тъй като всяко явяване пред съда можеше да доведе до разследване, което е всякога разходка из миналото на човека, а в моето минало можеше да се намери нещо по-страшно от контрабандно внесени пури или разнасяни безпозволително буренца с ракия. Затова, като предпочитах хиляди пъти смъртта пред арестуването, аз вършех удивителни неща, които неведнъж ми доказваха, че прекалените грижи към тялото ни са почти единствена пречка за успех в дела, изискващи бързо решение и здраво смело изпълнение. И наистина, щом човек се отрекал веднъж от живота си, вече не е равен на другите хора, или по-скоро другите не са негови равни. Който е взел такова решение, усеща веднага как силите му се удесетворяват и кръгозорът му се разширява. Това е вече философия, господин Бертучо, прекъсна го графът. Занимавали сте се, значи, с всичко по-малко? О, извинете, ваше превъзходителство. Нищо. Само, че да се философства в 10:30 часа вечерта е малко не на време. Никакво друго възражение не правя, защото намирам философията ви много точна, а това не може да се каже за всяка философия. И така, моите скитания ставаха все по-далечни и по-далечни, все повече и повече плодоносни. Асунта беше добра домакиня, малкото ни състояние се увеличаваше. Един ден, когато тръгвах на път, тя ми каза: «На добър час! Когато се върнеш, ще ти направя една изненада». Напразно я разпитвах, не поиска да ми каже и аз заминах. Пътуването ми трая близо 6 седмици. Ходихме да товарим маслинено масло в Лука и английски памук в Ливорно. Разтоварихме ги без препятствия, спечелихме и се върнахме доволни. Когато се върнах в къщи, първото нещо, което видях на най-видното място в стаята на Асунта, в разкошна люлка, в сравнение с останалата наредба на жилището, беше едно 7-8 месечно дете. Извиках от радост. Единствената ми мъка, след като бях убил кралския прокурор, беше тази, че бях изоставил детето. За самото убийство, разбира се, не изпитвах никакви угризения. Горката Асунта бе отгатнала това. Възползвала се бе от отсъствието ми и заедно с половината пелена и лището, на което си записала деня и часа, когато бях предал детето в приюта, отишла в Париж и се явила лично да го поиска. Никой нищо не възразил и детето й било предадено. Признавам, господин графе, че като видях куркото детенце заспало в люлката, нещо ме задави и очите ми увлажняха. «Асунта», реках, «ти си наистина благородна жена и провидението ще те благослови». «Това», каза Монте Кристо, «не е така точно, както беше философията ви. То е само вяра». «Ови, ваше превъзходителство», продължи Бертучо, «имате право. Тъкмо чрез това дете Господ ме наказа. Надали някога такъв порочен нрав се е проявявал толкова рано?
А не може да се каже, че го възпитавахме лошо, защото снаха ми го гледаше като църче. Момченцето беше много хубаво, с сини очи, като багрите на китайски порцелан, които се съчетават така красиво с общия млечно-бял тон. Само прекалено ярките коси придаваха на лицето му странен вид, още по-засилен от живия поглед и лукавата усмивка. За жалост, според поговорката, червенокосите са или много добри, или много зли. Поговорката не излъга за Бенедето и той показа още от малък, че е много лош. Вярно е, че и крутостта на майка му насърчи тия негови наклонности. Детето, за което горката ми снага ходеше да купува най-ранни плодове и всякакви сладкиши на пазара в града, на 4-5 левги път от нас, предпочиташе да открадне кестени от плета или сушени ябълки от тавана на съседа, макар че и в нашата овощна градина растяха кестени и ябълки. А освен това имахме и портокали от палма и сладка от Генуа. Един ден, Бенедето трябва да е бил тогава 5-6 годишен, съседът ни Василио, който според обичая по нашите места не заключваше нито парите, нито скъпоценностите си, защото на господин графа, както и на всички е известно, че в Корсика няма крадци, съседът Василио ни се оплака, че от кесията му изчезнал един луидор. Предположихме, че е сбъркал в броенето, но той беше уверен в сметката. Тоя ден Бенедето бе излязал още от сутринта и ние много се тревожихме, но вечерта го видяхме да се връща с една маймуна, която бил намерил вързана за едно дърво. Този пакостник, който не знаеше вече какво да измисли, си бе втълпил от един месец насам да има маймуна. Това хрумване сигурно се дължеше на лоткаря, който бе минал през Руляно с няколко маймуни, чието фокуси много забавляваха Бенедето. «Из нашите гори не се въдят маймуни», казах аз. «Още по-малко пък се намират вързани за дърво, затова признай откъде си взел тази». Бенедето упорстваше в лъжата си и я придружи с подробности, които правеха чест на въображението, но не и на честността му. Аз се разсърдих, той се разсмя, заплаших го, но той се дръпна назад. «Не можеш да ме биеш», рече. «Нямаш право. Ти не си ми баща». Не знаехме кой му е издал тази съдбоносна тайна, която така грижливо криехме от него. Както и да е, този отговор, с който детето показа изцяло нрава си, ме оплаши и ръката ми се отпусна без да го докосне. Детето сметна, че е победило, и тази победа му вдъхна такава дързост, защото от сега нататък всички пари на Асунта, която го опикваше все повече и повече, колкото по-малко той заслужаваше тази обич, отиваха за хрумвания, на които тя не можеше да се противопостави, и за лудории, на които не смееше да попречи. Когато бивах в Руляно, работата горе-долу вървеше. Но щом заминах за някъде, Бенедето ставаше господар в къщи и всичко тръгваше наопаки. Още 11 годишен се сприятели с 20-на годишни момчета, най-големите негодници от Бастия и Курте, и властите вече започнаха да ни предупреждават за пакости, които заслужаваха по-тежко име. Аз се оплаших. Всяко издирване можеше да се окаже гибелно. А тъкмо ми се налагаше да замина от Корсика по важна работа. Дълго обмислях какво да правя и в желанието си да предотвратя някакво нещастие, реших да взема Бенедето със себе си. Надявах се, че дейният и суров живот на контрабандиста, строгата моряшка дисциплина ще оправят този характер, така податлив към поквара, ако не беше вече напълно покварен. Повиках Бенедето на страна и му предложих да дойде с мен, като украсих предложението с всички обещания, които могат да привлекат едно 12 годишно дете. Той изчака да се изкаже и като свърших се разсмя. «Да не сте полудял, Чичо», каза.
Така ме наричаше, когато беше в добро настроение. Да променя сегашния си живот с вашия, чудесното си лентяйство с вашия ужасен труд, да нощувам на студ, да работя денем на жега, постоянно да се крия, ако се покажа, да чакам само куршум и за какво? Да спечеля някоя пара? Пари аз имам колкото ща. Майка Асунта ми дава, що ми поискам. Трябва да съм малоумен, за да приема предложението ви. Смаях се от тази дързост и тия разсъждения. Бенедето се върна да играе с другарите си. Отдалеко видях, че ме показваше. Сигурно им разправяше какъв идиот съм. Прекрасно дете, промълви Монте-Кристо. О, ако беше мое, ако беше мой син, отвърна Бертучо, или мой племенник, щях да го вкарам в правия път, защото съвестта дава сили. Но мисълта, че ще ударя дете, чието баща съм убил, ми отнемаше всяка възможност да го направя. Съветвах снаха си, която в споровете ни държеше всякога страната на този нещастник, и след като ми призна, че на няколко пъти липсвали доста големи суми, аз си посочих едно място, където можеше да скрие малкото ни богатство. А и за себе си бях вече решил. Бенедето знаеше да чете, да пише и да смята, защото когато искаше да се потруди, можеше да научи за един ден толкова, колкото другите научаваха за една седмица. Както казах, бях вече решил. Щях да го настаня за секретар в някой кораб на дълго плаване и без предупреждение щях да го отведа една сутрин на борда. По този начин, като го препоръчам на капитана, щеше да устрои бъдещето си. С това намерение заминах за Франция. Всичките ни действия трябваше да се извършат този път в Лионския залив, а това ставаше все по-мъчно, защото бяхме през 1829 година. Спокойствието беше напълно възстановено, крайбрежната охрана беше следователно по-редовна и по-строга от всеки друг път. Беше временно и засилена, защото току-що бе открит панаирът в Букер. Отначало работата ни вървя без пречки. Привързахме лодката, която беше с двойно дъно, за да има къде да крием контрабандната стока между множеството лодки по двата бряга на Рона от Букер до Арл. Като свършихме тая работа, започнахме да разтоварваме нощем забранените стоки и да ги прехвърляме в града чрез посредниците си или угостилничарите, където ги оставяхме на склад. Било, че успехите ни бяха направили непредпазливи, било, че някой ни бе издал, един ден към 5 часа след обед, так му щяхме да закусваме, един изплашен юнга дотича да ни каже, че видял команда митничари, която идвала насам. Плашеше ни всъщност не командата митничари, почти непрекъснато, особено в тия дни, по Рона скитаха цели дружини. Оплашихме се от мерките, които, според момчето, командата вземала, за да не бъде забелязана. Наскачахме веднага, но беше вече късно. Лодката ни, очевидният прицел на търсенето, беше вече заобиколена. Между митничарите зърнах и няколко стражари. А тъй като от тях се плаших толкова, колкото бях безстрашен пред всяка друга войскова час, слязах в трума, измъкнах се през един люк, спуснах се във водата и заплувах между две течения, като си поемах дъх през много дълги промеждутъци и така успях да стигна незабелязан до току-що направения изкуп, който свързва Рона с канала от Букер за Егморт. Щом стигнах до там, бях спасен, защото можех да продължа по този изкуп, без да бъда забелязан. И така, стигнах благополучно до канала. Поел бях този път не случайно и не без умисъл. Споменах вече на ваше превъзходителство за гостилничаря от Ним, който бе уредил една страноприемница по пътя от Белгард за Букер. Да, каза Монте-Кристо, много добре помня.
Този достоен мъж, ако не се лъжа, е бил дори ваш съдружник. Точно така отговори Бертучо. Но от 7-8 години насам бе отстъпил заведението си на бив шивач от Марсилия, който пропаднал в своя занаят и решил да опита друг. Не ще и дума, че спогодбата ни с първия собственик бе продължила и с втория. Та в този човек именно разчитах да намеря подслон. И как се казваше този мъж? Запита графът, който започна сякаш да се интересува повече от разказа на Бертучо. Казваше се Гаспар Кадрус. Женен беше за една селянка от Карконт, на която никой не знаеше името, та я наричахме по това на селото й. Нещастна жена, която боледуваше от блатна треска и беше на умиране от изтощение. Мъжът беше як, 40-45 годишен юначага, който неведнъж при трудни обстоятелства ни бе давал доказателства за самообладанието и смелостта си. Казахте, запита Монте Кристо, че тия неща стават към година 1829, господин графе. През кой месец? Юни. В началото или в края? На трети вечерта. А, промълви Монте Кристо, 3 юни 1829. Добре, продължавайте. И така, смятах да потърся убежище при Кадрус, но тъй като почти винаги, дори при най-обикновени обстоятелства, ние не влизахме у него през входа от към шосето, реших да не наруша този обичай, затова прескочих през градинския плет, пропълзях между залинелите маслинови дравчета и дивите смокини и като се боях да не би Кадрус да има някой пътник в гостилницата, се шмугнах в килера, където неведнъж бях нощувал като в чудесно легло. Този килер долап беше отделен от общото помещение в приземния етаж с дъщена преграда, в която бяха оставени няколко пролуки, за да можем да изтебнем удобния момент да обадим, че сме дошли. Възнамерявах, ако Кадрус е сам, да го предупредя за пристигането си, да довърша у него вечерята, прекъсната от появата на митничарите, и да се възползвам от наближаващата буря, за да се върна до брега на Рона и да разбера какво е станало с лодката и хората в нея. Вмъкнах се, значи, в килера и то тъкмо на време, защото в същия миг Кадрус се прибираше с един непознат. Не мръднах и зачаках не с намерение да подслушвам и открия тайните на домакина, а защото не можех да постъпя другояче. Впрочем, такова нещо се бе случвало десетина пъти до сега. Човекът, който вървеше с Кадрус, беше очевидно чужденец и не познаваше Южна Франция. Беше някой от търговците дошли да продават накити на панаира в Букер. За един месец, докато трае панаирът, където се струпват продавачи и купувачи от цяла Европа, те правят понякога сделки за 100-150 хиляди франка. Кадрус побърза да влезе пръв. После, като видя, че долната стая беше както винаги празна, пазена само от кучето, повика жена си. «Ей, Карконтке!» – извика той. Оня честен свещеник не ни е излъгал. Елмазът бил истински. Чу се радостен вик и почти веднага стълбата заскърца под бавните стъпки на слабата болна жена. «Какво рече?» – попита Карконтката, бледа като смъртник. «Реках, че елмазът е истински и господинът, един от първите парижки златари, е готов да ни даде 50 000 франка за него. Само че, за да се увери дали алмазът е наистина наш, иска да му разправиш, както вече му разказах аз, по какъв чуден начин е попаднал в нашите ръце. Седнете, господине, ако обичате, а понеже е задушно, ще потърся да ви разхладя с нещо». Бижутерът разглеждаше с любопитство вътрешността на гостилницата и явната беднотия на тези,
които щяха да му продадат елмаз от княжеско съкровище. Разправете ми, госпожо, започна той, като искаше сигурно да се възползва от отсъствието на мъжа, който можеше да даде някакъв знак на жена си, а освен това, може би искаше да види дали двата разказа ще се съвпаднат. Ех, господи, започна словоохотливо жената, това е божа благодат, каквато съвсем не очаквахме. Представете си, драги господине, през 1814 или 15 година мъжът ми беше приятел с един моряк на име Едмон Дантес. Куркото момче, което Кадрус беше съвсем забравил, не го забравило и в предсмъртния си час му оставило този същия алмаз. А той пък откъде е имал алмаза, попита бижутерът, отпреди да влезе в затвора ли? Не, господине, отвърна жената, изглежда, че в затвора се е запознал с някакъв много богат англичанин, който се е разболял. И понеже Дантес се е грижил за него като за брат, на излизане от затвора англичанинът оставил алмаза на горкия Дантес, комуто не провървяло и умрял в затвора. На умиране той го оставил на нас и честният абат дойде тази сутрин да ни го донесе. Точно същото нещо, промълви бижутерът. В края на краищата историята може и да е вярна, макар да изглежда неправдоподобна на пръв поглед. Само по цената не можем да се спогодим. Как да не можем да се спогодим, отвърна Кадрус? Мисля, че се съгласихте с цената, която искам. С други думи, каза бижутерът, аз предложих 40 000 франка. 40 000 ли, извика карконтката? Разбира се, че няма да го дадем за толкова пари. Абатът ни каза, че струвал 50 000 и то без обковката. А как се казваше абатът? Попита неуморният разпитвач. Абат Бозони, отговори жената. Значи чужденец. Италианец. От околностите на Мантуа, доколкото разбрах. Покажете ми алмаза, рече бижутерът, да го видя още веднъж. Човек се излъгва понякога за скъпоценните камъни при първо виждане. Кадрус извади от джоба си черна кожена кутийка, отвори я и я подаде на бижутера. Щом зърна алмаза, помня, сякаш и в този миг я виждам, карконтката облещи очи, които светнаха от алчност. А на вас, господин подслушвачо, как ви се стори тази басня, попита Монте-Кристо, повярвахте ли? Да, ваше превъзходителство, не смятах Кадрус за лош човек и не допусках, че може да извърши някакво престъпление, нито дори кражба. Това прави чест повече на сърцето, отколкото на опитността ви, господин Бертучо. Познавахте ли той Едмон Дантес, за когото става дума? Не, ваше превъзходителство, не бях чувал да приказват за него нито до тогава, нито по-късно. Чух името му още веднъж, когато абат Бозони дойде да ме види в затвора в Ним. Добре, продължавайте. Бижутерът взе пръстена от ръцете на Кадрус, извади от джоба си едни клещички и малки медни везни, отвори златните зъбци, които придържаха алмаза за пръстена, извади го от гнездото му и го претегли внимателно на везничките. Може да дам до 45 000 франка, каза той, но нито петак повече, пък и тъкмо толкова пари имам в себе си. О, това да е мъката, рече Кадрус. Аз ще дойда с вас до Букер за останалите 5 000. Не, отсече бижутерът, като върна на Кадрус пръстена и алмаза. Не струва повече, дори ме е яд, че ви дадох и толкова, защото камъкът има един дефект, който не бях видял от начало, но все едно. Аз стоя на думата си, казах 45 000 и не се отричам. Турете го поне пак на пръстена, рече кисело карконтката. Прави сте, отвърна бижутерът и постави отново алмаза в обковката. Нищо, нищо, измърмори Кадрус, като прибираше кутията в джоба си.
ще го продадем на друг. Да, рече бижутерът, ама друг няма да е толкова непридирчив като мен. Няма да се задоволи с обясненията ви, защото не е нещо редно човек като вас да притежава алмаз за 50 000 франка. Ще отиде да каже на полицията, ще трябва да търсите абат Бозони, а абати, които подаряват алмази за 2000 луидора, са рядкост. Ще се намеси правосъдието, ще ви пратят в затвора и дори ако ви признаят за невинен и ви освободят след 3-4 месеца, алмазът ще се е загубил из канцелариите или пък ще ви дадат някой фалшив камък за 3 франка, вместо алмаза, който струва 50, може би и 55 хиляди, но който, ще се съгласите, драги приятелю, е малко опасно да купите. Кадрус и жена му се спогледаха въпросително. Не, отговори Кадрус, не сме толкова богати, за да си позволим да загубим 5000 франка. Както искате, драги, каза бижутерът, както виждате, добри пари нося. И извади от един джоб златни монети, които запремята пред слисания поглед на гостилничаря. От друг джоб извади банкноти. Личеше, че в душата на Кадрус става жестока борба. Явно беше, че кутийката, която премяташе в ръце, не му се струваше равностойна на огромната сума, примамила очите му. Обърна се към жена си. «Какво ще кажеш?» пита тихо. «Давай, давай», каза тя. «Ако се върне в Букер без алмаза, ще ни издаде. А както ни каза, кой знае дали ще можем да видим пак някога абат Бозони». «Добре, така да бъде», рече Кадрус. «Вземете алмаза за 45 000 франка, само че жена ми иска една златна веришка, а пък аз две сребърни туки». Бижутерът извади от джоба си една дълга плоска кутия, в която имаше доста образци от исканите предмети. «Ето», рече той, «аз съм човек с широка ръка, избирайте». Жената избра една златна веришка, която струваше може би 5 луидора, а мъжът чифт туки за 15 франка. «Надявам се, че няма да се оплаквате», заяви бижутерът. «А патът ни каза, че камъкът струвал 50 000 франка», промърмори Кадрус. «Хайде, хайде, давайте го, ама че ужасен човек», продължи бижутерът, като дръпне алмаза от ръцете му. «Броя му 45 000 франка, те дават 2500 франка рента, каквато и аз бих се радвал да имам, и пак не е доволен». «А къде са тия 45 000 франка?» попита дрезгаво Кадрус. «Ето ги», рече бижутерът. «Наброи на масата 15 000 франка в злато и 30 000 франка в банкноти». «Чакайте да запаля лампата», рече карконтката. «Вече се стъмни, та човек може и да сбърка». Беше наистина мръкнало, докато траеха пазарлъците, а с нощта бе настъпила и бурята, която наближаваше от половин час. Чу се далечна грамотевица, но нито бижутерът, нито Кадрус, нито карконтката й обърнаха внимание, както бяха обзети от бяс за печалба. И аз дори бях омагьосан от толкова злато и банкноти. Струваше ми се, че сънувам и както се случва на съне, че съм закован на мястото си. Кадрус преброи няколко пъти златото и банкнотите, после ги даде на жена си, която също ги преброи по два пъти. През това време бижутерът оглеждаше при светлината на лампата алмаза, който святкаше, и го караше да не забелязва светкавиците зад прозореца, предвестници на наближилата буря. «Е, точна ли е сметката?» попита бижутерът. «Да», рече Кадрус. «Дай портфела ми и потърси една кесия, карконтке». Карконтката отиде до долапа, откъдето донесе вехт кожен портфел, извадиха няколко мазни писма и туриха на мястото им банкнотите и една кесия, където имаше 2-3 екюта по 6 франка,
съставящи навярно цялото имущество на бедното семейство. Слушайте, рече Кадрус, макар че ни ударихте навярно с 10 000 франка, искате ли да вечеряте с нас? От сърце ви каня. Благодаря, отвърна бижутерът, но сигурно е вече късно. Трябва да се върна в Букер. Жена ми ще се безпокои. Дявол да го вземе, извика той, наближава 10. Няма да стигна в Букер преди полунощ. С Богом! Ако дойде пак насам някоя бат Бозони, не ме забравяйте. След 8 дни няма да сте в Букер, каза Кадрус, защото панаирът свършва другата седмица. Така е, но нищо. Ще ми пишете в Париж. Господин Жуанес, Пале Роял, Каменната галерия, номер 45. Ще дойда нарочно, стига да има защо. Чу се страшна грамотевица, придружена от такава силна светкавица, която просто затъмни лампата. О, рече Кадрус, нима ще тръгнете в такова време? Не ме е страх от грамотевици, отвърна бижутерът. Ами от крадци, попита карконтката. През панаир друмищата не са много безопасни. За крадците има ей това, рече Жуанес. И извади от джоба си два малки пистолета, готови за стрелба. Тия кучета хем лаят, хем хапят едновременно. Те са за първите двама, които биха се полакомили за вашия алмаз, дядо Кадрус. Кадрус и жена му се спогледаха мрачно. И на двамата изглежда им бе минала през ум някаква страшна мисъл. Добър път тогава, рече Кадрус. Благодаря, отговори бижутерът. Взе си бастуна, който бе облегнал до един голям съндък и излезе. Щом отвори вратата, отвън нахлу такъв вятър, че без малко не угаси лампата. О, рече той, чудесно време за две левки път. Останете да спите тук, настоя Кадрус. Останете наистина, рече и карконтката с разтреперан глас. Ще се погрижим да ви настаним. Не, трябва да се прибера в Букер, с Богом. Кадрус отиде полека до прага. Нищо не се вижда, обади се бижутерът отвън. Надясно ли да поема или наляво? Надясно, обясни Кадрус. Оттам няма да се объркате. По целия път има дървета и от двете страни. Добре, тръгнах, обади се един глас отдалеко. Затваряй вратата, рече кръконтката, не обичам да имам отворена врата, когато се гърми. И когато на това отгоре вкъщи има пари, нали? Отговори Кадрус, като завъртя два пъти ключа. Прибра се, отида към гардероба, извади кесията и портфела и двамата започнаха да броят за трети път златото и банкнотите. Никога не съм виждал изражение като това на тия две лица, чиято алчност се осветяваше от слабата светлина на лампата. Най-отвратителна беше жената. Обикновеното и трескаво треперене се бе удвоило. От бледо лицето й бе станало сиво като пръст. Хладналите й очи святкаха. Защо, запита глухо тя, му предложи да нощува у нас? Ами, отвърна разтреперан Кадрус, за да не се изморява с връщането до Букер. Аха, рече жената с неописуемо изражение. Аз пък мислех, че за друго. Жено, извика Кадрус, как може да ти мине през ум такова нещо и защо, като ти е минало през ум, не си траеш? Както и да е, рече карконтката след минутно мълчание, ти не си мъж. Защо? Попита Кадрус. Ако беше мъж, оня нямаше да излезе от тук. Жено. Или пък нямаше да стигне до Букер. Жено. Пътят прави завой. Оня трябва да върви по пътя, а покрай канала има пряка пътечка. Жено, гневиш Бога, я слушай. Чу се страшна грамотевица, синкава светкавица озари стаята,
и заглъхващият тътен на гръма се отдалечи сякаш неохотно от покълнатия дом. Исусе, прекръсти се карконтката. В същия миг, сред ужасната тишина, която настъпва обикновенно след грамотевица, някой почука на вратата. Кадрус и жена му потрепераха и се спогледаха оплашено. Кой е? Извика Кадрус. После стана, прибра на купчина пръснатите по масата жълтици и банкноти и ги закри с ръце. Аз съм, обади се един глас. Кой си ти? Ех, дявол да го вземе, Жоанес, пижутерът. Виждаш ли, обади се карконтката с ужасна усмивка, защо разправяш, че съм гневила Бога? Господ ни го праща сам. Кадрус се отпусна пребледнял и задъхан на стола си, а карконтката стана и отиде уверено да отвори. Влезте, влезте, драги господин Жоанес, каза тя. Честно слово, рече бижутерът, от когото капеше вода, дяволът, както изглежда, не иска да се върна тази нощ в Букер. Ако ще върши човек глупост, да е поне по-кратка, драги господин Кадрус, вие ми предложихте гостоприемството си, приемам го и се връщам, за да пренощувам у вас. Кадрус промърмори нещо, като изтри потта от челото си. Карконтката превратя два пъти ключа подир бижутера.